Не бе, рипни от тука, бе, рипни! На кой да се ям? Ай бе, рипни отгоре, бай, нищо не те на тебе. Летни, летни! Дай топката, бе, дай топката, право, ей! Дай топката! Само бандерът ки от... Ей! Ей, тама е, ей! Станко, рипни ме тук захица на това! Ке спадне, бе, айде, тево. Ай, ой! Как така маш, види го. Ей! Айде, пази ногата. Айде. Готово, тево, готово е, айде. Але, але! Менеджер, Саша Мордов, Атмо кадър. Нинчета интернета да пустиш. Улегнете го, ей, улегнете го. Абе, дигни го отдоле, бе. Повлечи го малки, готово. Сега, когато ти като инженер покажем къде. Но какво иди? Само долу по страна тя повлечеш на тук, он ти падне да го. Гаче, оди ти помагай там, не дай баве. Готово, ай. Иване телефон. Иване телефон. Ключовите са мои. Оп! Рамбо. Ай, ние сме такова, тия, какво си говорим?